Здравейте! Днес ще говорим за нещо, което засяга много хора – косопада. Ако сте се запитвали защо губите коса и какви са възможните причини за този проблем, сте на правилното място. Генетика. Първият и най-често срещаният фактор за косопад е генетиката. Ако в семейството ви има случай на косопад, вероятността при вас да се появи е висока. Хранене. Лошото хранене може да бъде сериозен фактор за косопад. Недостатъчното количество хранителни вещества като желязо, протеини, витамини и минерали може да е причина за слаба коса и загуба на коса. Стрес. Стресът е общо известен като причина за много здравословни проблеми, включително косопад. Психологическият стрес може да е причина за промени в тялото, които могат да допринесат за загуба на коса. Хормонални промени. Промените в хормоналния баланс, като тези, които се случват по време на бременност, кърмене, менопауза или при вземането на определени лекарства, могат да предизвикат косопад. Болести и медицински състояния. Някои заболявания, като заболявания на щитовидната жлеза, автоимунни заболявания или инфекции могат да бъдат причина за косопад. Косопадът може да бъде много неприятен проблем, но важното е да помним, че в много случаи съществуват методи на лечение. Ако се сблъскате с този проблем, винаги е добре да се консултирате с професионалист, за да получите съвет и подкрепа.